Здравейте хора, днес ще играем Clash Royale. Не съм играл доста време. Да започваме. Леле, мина сигурно. Не знам. 3 дена. Да. От доста време. Леле. Нямам шанс вече. Аз вече нямам шанс. Нямам! Гадно. Това е гадното. Че е много трудно. Ама много. Ето ми свали една. Да, ясно съм вижда. Но аз съм може би малко по-голям шанс от него. Ама малко. Малко италиански също. Направим. Италиански диалект. Добре, почти съм му свалил. 2 кули почти съм свалил. Това също е много трудно, много. Барберен слагам. Защото съм най-добрите. Слагам мини пек. И да, ясно. Леле. Защо? Много е трудно. Добре. Тук перфект. Перфектно го сложих. Перфектно. Перфектно го сложих. Yes! Омага, хора. 2 свалени. Добре. Нали са 2 минути? Не мога да се допусна този човек. Защото после ще е много дълъг клипа и няма да мога да се коментира, тук че трябва да съм бърз. За тази мини пекчевка не ми трябва. Да. Не, мини пеката. Прави всичко! Да! Печеля. Трябва да съм много бърз сега. Много бърз. Много бързо. Много бързо отварям това. 2 звезди. Добре. Принца. И да. Това е, хора. Абонирайте се. Чао!